Срещаме се с Веселин Колев, водач на листата на Български възход за област Добрич. Срещаме се в един период, в който има редица проблеми, но на днешния ден се случват едни протести и то по граничните пунктове. Каква е вашата позиция относно тези протести? Политическа партия Български възход подкрепя изцяло исканията на Асоциацията на зърнопроизводителите и въобще на всички земеделски производители в България, като считаме същите за справедливи. Нашето становище е, че следва да не бъде продължаван срока на регламент 2020-870 от 2022 година, според който регламент до 8 май 2023 година всички земеделски продукти от растителен и животински произход да бъдат внасяни в страните от Европейския съюз, без да бъде налагано мито. Нашето становище е, че този нерегламентиран, бих казал, внос е вреден за българския производител изобщо и за държавата и за нейните граждани като цяло. Знаете, че в Украйна се произвеждат продукти, които са генно модифицирани и това вреди изключително много на здравето на всички български граждани. Нашето категорично становище е, че срокът на тази мярка за безмитен внос на растителна и животинска продукция от Украйна не бива да бъде продължаван след 8 май 2023 година, като считаме, че България следва да наложи вето върху продължаване на срока на този безмитен внос. Дни остават до края на предизборната кампания. Каква е вашата оценка за кампанията до момента? Кампанията върви добре. Доста по-добре, по мое мнение, от предходната година. Хората вече научиха за политическа партия Български възход. От разговорите, които имаме с гражданите в област Добрич, от разговорите, които имам с други водачи на листи, считаме, че един резултат от до 8% в полза на Български възход от всички гласуващи е един реален резултат, който очакваме да получим между 6-8% от гласовете на господавателите. Какви са проблемите, за които споделят с вас жителите на областта? За какво търсят съдействие? Проблемите са изключително много. Като започнем от елементарните битови проблеми, от липсата на вода в малките населени места, от проблеми свързани с липсата на пътища, цялата инфраструктура е усеяна с дупки, проблеми с съответно липса на възможност за решаване на строителните им незгоди, особено в някои квартали на Добрич и не само на Добрич, включително и Каварна. Проблеми свързани с здравеопазването, като изключително лоша подредба и бюрокрация и на практика достъп до качествено здравеопазване. Въобще проблемите са много. Липса на нормално пътуване до град Варна и до град София в резултат на натоварения път. Липса на всякакви възможности за инвестиции в областта и съответно необходимостта от довеждане на стратегически инвеститори и не само стратегически, но и по-малки такива, за да се възроди отново областта. Нали? Обществото обикновено има много изисквания, много искания към политиците си, но достатъчно активни ли са хората като граждани? Защитават ли, търсят ли правата си? В този смисъл, какъв е и вашия призив към тях? Моят призив към всички граждани е да ни уведомяват за всички проблеми, за да можем ние да ги решим. Сами разбирате, че е невъзможно ние да знаем и да научим веднага за всички проблеми. Така че моят призив е, обаждайте се на нас като партия Български възход, лично на мен по отношение на проблемите в област Добрич, за да можем, когато влезем в парламента, да ги поставим и те да бъдат решени. Казахте вече какъв е според вас очакваният резултат. А впоследствие с кои формации политически имате готовност да работите? С всички формации, които защитават националния интерес на България. Нашето становище е, че
Ние не трябва да участваме по никакъв повод във войната. Нашето становище е, че ние трябва да развиваме собственото си производство, на основата на което да върнем нашите съграждани от чужбина, които да могат да работят в България за едно достойно заплащане. И всички формации, които защитават националния интерес на България, са потенциални наши коалиционни партньори. Купуването и продаването на гласове е престъпление.